Бета Видео представя весели мелодии. Бъкс Бъни в изчезналия заек. Днес в театър Бижу Ала Бала, световно известният фокусник. Прощавай, шефе. Свършиха ми морковите. Мръдни. Мръдни малко. Тук живея. Това е моят дом. Така си е. Абе, шефе, аз кова ли обяви по твоята къща? Кажи да си чувал нещо за частната собственост? Или пък за неприкосновеността на дома? Прости ме, приятелю. Обичаш ли боровинков пай? Не. Боровинков пай ли каза? Обожавам го. Заповядай. Какво тъпо зайче. Естествено, това означава война. Фокусникът Ала Бала. А сега от празния цилиндър ще издрапам, ще изритам, ще издирпам, ще издърпам едно зайче, ама да! Фокус-мокус препаратус. Ето го! Ето зайчето! Познай кой е? Ти? Да, аз. Не очакваше да ме видиш отново. Нали, дебеланко? Върви си, моля те, тъпичък Зайо-Байо. Ще провалиш номера ми. Бъркаш, шефе. Ще ти помогна. Да видим сега. Ти се опитваше да издрапаш, да изриташ, да издереш, да издърпаш зайче от цилиндъра. Ригарде. Фокус, мокус, препаратус. Подлъжи ме с някой морков. С морков ли? Ами да! Ела да ти дам морковче, сладко зайче. Пипнах го. Напротив, аз те пипнах.
Дами и господарки, за следващия номер ще имам нужда от помощта на някое малко момченце от публиката. С удоволствие ще ви асистирам, сър. С остри като бръснач саби ще пробуда коша. Няма нищо страшно, това е номер. Сабиите не проникват в коша. Много ли боли, синко? Едно, 5, 10 видяхте. 1, 5, 7 видяхте. 1, 2, 5. 1 видяхте. Ангард, туше, воле, шкембе, кюфте. Страхотно изпълнение, шефе. Страхотно изпълнение. Ако го прасна, ще си върна. Ще го прасна. Това беше всичко, момчета.